И здравейте хора, аз съм Мистериозния. Днеска ще направя една кандидатура за Survival CMP, която е ужасна. Започваме тук с някаква рекичка, която беше ето от... чакай, че не мога. Ето от тук беше до... ето до тук. След това сега, като видях, че мога да се направи, реших така надолу да продължа. И... тук някакви ферми, тук започнати. Леле, лагна. Да. Как лагна. Леле, как лаги. Леле, това е ужасно. Леле, на 32 ченка за момент да почне да ми лаги. На 12. Да, ето прави се лага. Тук направих една полярна... Нямам я полярната мечка. Нищо ще сложа нови. Това е къщата. Не е много хубава. Става за нещо просто. Такава. Ето казвам набързо. Тук се възиках много. Това е Фики. Това е Крископиц. Така. Тук... Всичко ми е изчезнало. Имаше картина. Ама нищо. После ще я слагам. Тук по чествате няма нищо. Тук долу си направих недър. Всяка сутрин, е така сядам. Тук правих едни простоти. Нали, ще си купим готина кола, ще си купим готино легло. Послепи с Джорджано и Галена. Ето е Джорджано. Ето е Галена. Мисля, че имаше още едно нещо. Чакайте. Всъщност да. Кандидатурата не е много хубава. Направил съм я най-вече за базик. На Джорджано и Галена и Крископиц и Фики. Гадното е, че Джаки Яки го няма. Да, наистина. Ето, Джаки Яки. Беше ми полярната мечка. Направих си даже нейм така за Джаки Яки. Явно като съм левнал си стрил Джаки Яки, ама нищо. Джаки Яки ще се запамети като Джаки Яки. Само да намеря такова. Аре бе, къде? Как се досвам? Ето полярната коста тук е. Бати полярната мечка. Полярната мечка. Виждаме. Направих това само заради тъпата полярна мечка, път няма. Спаун. Какво е това? Спаун. Не съм много развит с новите апдейти, не ги разбирам. Къде това бе? Аз съм на 1.8 бе. Да. Да, това беше кандидатурата, която съм на 1.10. The PvP Man, Ник Би или там каквито го управляват. Ще го видят, че Джаки Яки и Джак Спароу Уе са тука. Да, наистина, някакви ненормални имена. Дано да ме приемете, аз бях Мистериозния и